Аз никога не съм свършвала. Ти свършвала ли си? Всеки път свършваш. Да, естествено, всеки път. Късметлийка си тогава. Вероника! Нали знаеш по Конституцията на България, че жена е само тази, която е майка, и сега вече те признах. Страх ме е, Лори, страх ме е, не уме, страх, повръща ми се, гари ми се. Резултатът от бързия тест е положителен. И ти му повярва? Да, повярвах му и го обичам. Той е мъж! Мъжете лъжат за всичко! Съжалявам, не мога да си цапам инструментите, моля ви се Да си цапате инструментите! Чукате се наляво, надясно след... А вие не се ли чукате? Аз нали не съм курва? Всички сме курва, Соня. Аз искам да кажа на дядо. Аз им чувствам, че той просто ще отиде и ще го застреля. Само една дума. Не искам убийства, не искам съдилища, писъци, крясъци, стига, престани! И ако не започнеш да взимаш лекарства, ще умреш. Защо не искаш да си до мен? Нали тя трябва да се почувства малко като човек, да се погрижи за себе си, веднъж и тя в живота си. Не като мама милата. Сякаш никога повече няма да сме сестри, така както бяхме преди. Много е гадно да си жена. Много е гадно. Обаче знаеш кое е по-отвратителното? Да си мъж.